Ако сте на път да избирате подови настилки и се колебаете на коя да се спрете, защото има прекалено много разновидности, прекалено много варианти на материали, характеристики и така нататък, то това видео е точно за вас. Днес ще си поговорим за едни от най-разпространените подови настилки, тяхното приложение, техните характеристики и коя за кое помещение е добре да се използва. Ще започнем с гранитогреса. При мен имам мостри на няколко различни вида покрития и цветове. Основното, което мога да кажа за гранитогреса е, че е съставен от глина, кварц и минерали, като съотношението им е различно в зависимост от краската, здравината и покритието, което трябва да се постигне. Всички знаем, че гранитогресът е изцяло водоустойчив, което го прави и предпочитана настилка за бани, мокри помещения, тоалетни и така нататък. Разбира се, изцяло подходящ за настилка в кухня, а защо не и в дневна спалня, детска стая, когато имаме и подово отопление. Има достатъчно разновидности на цветове, има дървесни декори, ако търсим повече уют, разбира се, имитации на мрамор, камък, бетон и какво ли още не. Може би най-големия му минус е това, че е студена настилка и наистина, ако нямаме подово отопление, не бихме изпитвали голям комфорт от него. Иначе, изключително здрав, изцяло устойчив на удари, износване, дръскотини, така че той е една вечна настилка. Съществува в различни формати, по-малки, по-големи, напоследък все по-разпространени, големи фаши, които покриват цели стени. Така че наистина разнообразието там е огромно. Сигурен съм, че няма вариант, в който да не харесате нещо конкретно и за вашия случай. Следващата настилка, за която ще си поговорим, е естествения паркет. В случая при мен имам мостри на трислоен такъв, в различни разновидности на дъб и орех и различни дебелини, така че имате възможност да изберете най-подходящата за вашия случай. Ако търсите уют и изтънченост, то това е вашата настилка. Препоръчвам да се използва за спални, дневни, дори и детски стаи. Просто трябва да бъдете внимателни с влагата и ако имате големи домашни любимци, те могат да го наранят, тъй като той е мек материал и се износва и се създават доста дръскотини по него. Хубавото е, че ако паркетът е качествен и добър, може да се шлайфа и след време да изглежда като нов, така че инвестицията в такъв тип настилка си заслужава определено, тъй като може да се ползва десетки години просто с едно леко реновиране. Настилка номер 3, за която ще си поговорим, е ламинирания паркет. Нямам мостра от него, но едва ли има човек, който да не е запознат какво представлява. Отново имаме няколко слоя. Започваме с носещ, след това имаме основния слой, който е пресовани дървесни частици. Имаме декориращо покритие и самия ламинат, който предпазва цялата плоча от удари, дръскотини и така нататък. Основният му враг, както и при естествения паркет, продължава да бъде влагата, въпреки че вече има ламинати, които издържат до няколко часа под вода. Затова и бих казал, че са подходящи за използване както в дневни, дори в кухни, спални, детски стаи. Не се препоръчва в входни предверия, бани, тоалетни, общо взето навсякъде, където има влага, не е окей да се използва. Изключително лесен за полагане на плочи. Отново, ако търсите уют и топлина, това е по-бюджетният вариант за настилка. Съвместиме до някъде с подово отопление. Разбира се, коефициента му на полезно действие не е като при гранитогреса и другите студени настилки тип естествен или технически камък, но все пак има модели, които са съвместими. Последната настилка, за която ще си поговорим днес, е винилът. Съществува в различни разновидности. При мен имам мостра на така наречената SPC настилка, което представлява отново няколко слоя, най-долният от които гумирано покритие, след това имаме сърцевина от ПВЦ и камък и последния покриващ слой от полиуретан. Съществува в различни декори, основно камък и дърво. Изцяло водоустойчив е, което го прави подходящ за използване дори в кухни, тъй като доста хора се притесняват да използват настилки, които не са водоустойчиви в кухнята си. Там насетне дневна, спалня, детска стая, дори и коридор няма проблем да бъде използвана, тъй като придава достатъчно уют, съвместиме отново с подово отопление, макар и не на 100%.
Монтажът му е изключително лесен на принципа на ламинирания паркет. Ако си вземете винилна флочи, както е в случая и този при мен, настилката е изключително здрава и дълготрайна. Просто трябва да внимавате с товарите, които поставяте върху нея, тъй като е малко по-тънка и еластична и би могло да се изкриви в течение на времето. В заключение бих казал, че няма идеална формула за това каква настилка да използвате за различните помещения. Важно е да съобразите спецификите на самата настилка с функцията на помещението и не на последно място бюджета, който имате. Ако това видео ви е било интересно, следвайте ни за още такива видеа, както и много разнообразни проекти.